Катеринчето към архитект Петър Петров. Тък му ти обяснявам как обичам да карам бавничко на къси завои и гледам нямате. Гледам да не си ме изпреварила. Не видя ли как падна? Не, за съжаление не. Ами че даже ме снима. Не. Е така по гръб. Ските напред, аз назад. Айде, пускай. Линейката е тръгнала за няколко. Доста е разорано, личи си хората. Събота все пак. Перфектния карвинг стил, който Петърчо е научил. Ракът, ракът, рукът, рак. Дай приближи го още малко. Не, той ще мине във ъгъла, ще мине в края. Не е изобщо сложно за кара, много е добре. Като подмине фаезни зад него. Можеш ли да не му излизаш от следата? Добре, шусни към архитекта. Шусни де! Надградила. Градила Илия Илия. И така, архитект Петър Петров. GoPro Stop видео.